Здравейте, приятели! Отново е време да отворим библиите си и да погледнем какво Бог е приготвил за нас днес. В много случаи, когато хората не получават това, за което се молят, има един единствен проблем. И основният проблем, поради който не можем да получим това, за което се молим, е, че нямаме достатъчно вяра. За да можем да получим и това, за което сме се молили. Ето защо много църквите в тези последни времена, в които живеем, никой не говорят за изцеление, никой не учат на божествено изцеление. И по този начин няма и как да бъде изцелен никой в тези църкви. По същия начин в такива църкви не се изучава просперитет, така че в тези църкви никой не може да просперира, т.е. да благоспява, да преуспява. Защото това се пренебрегва от тази църква. По този начин се изопачава Божието учение и хората се страхуват да поискат от Бога това, което Той обещава в Словото си, което единствено води до ограничаване на Бога. Татко наш, сега отново отваряме Твоето Слово и че моля Свети Душе да дадеш мъдро сърце, чуващи уши и виждащи очи на всички, които искат да приемат това, което ще им откриеш днес. Това те моля в името на Исус и всички казваме амин. Днес ще разгледаме една история от книгата Деяния на апостолите и ще разсъждаваме за точно това свръхестествено божествено изцеление. И там в третата глава се говори за един куц порождения човек, който всеки ден е бил донасен на ръце от свои близки хора, за да проси до красивата порта. Този куц или сака човек е бил така роден, т.е. от самото си раждане той не беше стъпал на краката си. Това са повече от 40 години, което го разбираме в 4 глава, 22 стих. Така че, разбирате ли какво се случва с този човек? 40 и повече години в живота си той не беше стъпал на краката си. Второто, което става ясно, е, че той зависи от някой друг през всички тези години на живота си, да може да стои там до тази порта и да проси милостиня. Разбирате ли, че той е стоял 40 години до вратата на църквата и не беше получил изцеление? Днес много християни са в църквата и също не получават изцеление. Каква може да е причината да си толкова близо до Бога всеки ден от живота си и въпреки това да не получаваш това, от което се нуждаеш, за което се молиш на Бога? Днес ще се опитаме да отговорим на този въпрос. И започваме с Деяния на апостолите, 3 глава, 1 стих. Един ден, когато Петър и Йоан отиваха в храма в 9 час, часа на молитвата, Петър и Йоан тък му отиваха в храма, не казва Библията, в часа на молитвата, който е 9 час, и като ги видя куция, попроси от тях да му се даде милостиня. И отиваме на 4 стих. Петър заедно с Йоан се взря в него и каза, погледни ни. И той се вгледа в тях, като очакваше да получи нещо от тях. Тук трябва да обърнем внимание на тези стихове, защото са много важни. Библията ни казва, че куци очакваше да получи нещо от тях. И те забелязаха това. И четем 6 стих. Но Петър каза, сребро и злато аз нямам, но каквото имам, това ти давам. В името на Исус Христос Назарянина, стани и ходи. Сега нека да просъждаем върху отговор на Петър. Сребро и злато нямам, каза Петър. Виждате ли, куцият човек искаше пари, т.е. той искаше нещо, което нямаше как да му помогне в неговата ситуация. 40 години той се молеше за грешното нещо. Много духовно са хати хора днес. Си мислят, че парите ще им правят проблемите, но те се остават духовно сакати, защото се молят за грешното нещо. Ето защо и нищо не получават. Така че има неща, които не се купуват с пари, каза Петър. Нямам това, което искаш, но имам това, от което се нуждаеш. Виждате ли, куция се молеше за грешното нещо. Той се молеше за пари, които не можеха да му оправят проблема. Много от съвременните християни се молят за грешните неща, т.е. за пари, за имоти и така нататък. Не получават нищо от Бога, защото се молят за грешното нещо. Бог иска да промени първо
човека. Тоест, човека първо трябва да се научи да търси Бог и Неговото царство. Тогава всичко останало ще му се прибави, защото Бог няма нищо против да ни дава това, което искаме от Него. Но първо той иска да бъде сигурен, че не го търсим само заради това, което ще получим от Него. Ето защо и понякога той не ни дава това, което искаме, а ни дава това, от което се нуждаем, защото искаме грешните неща от Него. Разбирате ли, Бог е загрижен да ти даде това, от което се нуждаеш, а не това, което искаш. Ти си мислиш, че парите ще оправят твой проблем, но Бог знае, че това не е така. И това не е от което се нуждаеш в момента. Ето защо той иска първо да промени теб. И тогава ли си парите, за да можеш и да им се наслаждаваш напълно. Притчи 10:22 казва: благословението на Господа обогатява и той не прибавя скръб към него. Виждаш ли, ако Бог беше дал на този човек парите, нямаше по никакъв начин да му помогне в ситуацията, в която се намираше. Ето защо и Бог не му даде пари, но му даде това, от което се нуждае, за да може после, след като е разбрал какво е получил и от кого е получил всичко, за да може наистина да се наслаждава на парите. И кажете амин на това и слава на Бога. Ето защо и Петър му каза: сребро и злато нямам. Защото не се нуждаеш от сребро и злато, но се нуждаеш от нещо друго. И това е да не си вече сакат, така че в името на Исус Христос Назарянин настани и ходи. Стига, че толкова сакато си безпомощност. Виждате ли, Петър каза в името на Исус. Нека всеки да каже: в името на Исус всичко е възможно. Амин. Нека сега да поговорим малко и за имената в Библията. Имената в Библията не са просто и така дадени на някой, както повечето хора в света днес се кръщават децата с какви ли не имена. Имената в Библията характеризират притежателя си. Така че, когато искаме да разберем нещо повече за някой или нещо, което има име, ние трябва да погледнем характера и репутацията на притежателя на името, за което говорим в момента. Точно за това в 4 глава, 7 стих на книгата Деяния, първосвещениците питат Петър и Йоан: с каква сила или в кое име извършихте това? Вижте ли, те искат да разберат каква е силата и с какво име е свързана тази сила, че да вдигне на крака човек, който никога не е ходил през живота си. Така че сега разбирате ли за какво говорим, когато говорим за името на Исус, когато Петър казва: в името на Исус стани и ходи. Всъщност ние авторизираме, като го изговаряме по този начин и освобождаваме силата на Исус върху човека, на който казваме това. Така че когато изговаряме това име, ние всъщност освобождаваме силата, която се крие и която принадлежи на притежателя на името Исус Христос. Кажете амин на това. Но нека сега да навлезем малко по-дълбоко в тази тема, защото те не просто казаха в името на Исус Христос, или в името на нашия Господ, или в името на нашия Спасител, но те казаха в името на Исус Христос Назарянина. Защо трябваше да изговорят Назарянина, там където беше израснал, а не там където беше се родил? Той дори не беше роден там. Исус се роди в Витлеем и само беше израснал в Назарет. Точно тук се крие откровението, приятели, и сега ще го открия. Исус беше израснал в Назарет, т.е. в общество, откъдето не може да произлезе нищо добро според Йоан 1:46. Виждате ли, Назарет беше град, в който нищо добро не може да се случи. Други думи, нищо добро не може да излезе от там. Град, в който не искаш да влезеш, нито искаш да преминеш оттам дори. Така че разбирате ли сега откровението? Исус е израснал в общество, от което нищо добро не може да се очаква. Точно това ни казва Библията. И сега тези мъже използват това име от този така известен с лошата си слава град. И чрез това име се изцеляват хора, които са били родени сакати. Схващате ли? Аз съм от Назарет. Ти си от Назарет. Повечето от нас идват от Назарет, т.е. от места, с които не можем да се гордеем, места с не толкова добро име и слава. Ти не идваш от благоденстващо общество, от общество, с което не можеш да се гордееш, но ти идваш от Назарет. И не се притеснявай, защото Исус също е от Назарет.
Така че не е важно откъде си дошъл, но е важно в кого си повярвал и кое име използваш, когато казваш на болестта да се махне, на бедността да се отиде, на зависимостта да ти остави. Защото в името на Исус Христос от Назарет няма нищо невъзможно. В името на Исус има сила. В името на Исус от Назарет всичко е възможно. Кажете амин на това. И продължаваме седмия стих. И като го хвана за дясната ръка, вдигна го и на часа нозете, глезените му добиха сила. И той като скочи, изправи се и проходи и влезе с тях в храма, та ходеше и скачеше и славеше Бога. Алилуя, слава на Бога. Петър не само използва името на Исус, но хвана човека за дясната ръка и не просто го хвана, но право го насили да стане. И това е превода в някои преводи, като го сграбчи и го издърпа със сила. Този човек беше привикнал преди всеки ден да бъде носен поне двама човека, за да бъде там на това място. Те носиха човек, който не може да ходи, човек, който си мисли, че никога няма да проходи. Ето защо този човек трябваше да бъде издърпан на сила от Петър, да се осъзнае и да стъпи на краката. И добрата новина е, че куцият човек позволи на Петър да го издърпа на сила и по този начин да бъде освободен от възела, с който беше вързан от дявола. Друго важно нещо, на което трябва да обърнем внимание, е, че ако нямаш връзка с притежателя на името Исус Христос от Назарет, може да викаш колкото си искаш в името на Исус и нищо няма да се случи, колкото да дърпаш и да насилваш човека. Ето защо всеки един, който се нарича вярващ, трябва да има здрава и непокътима връзка с притежателя на името Исус Христос. Така че, когато използваме името му, да може и той да освободи силата си чрез нас. Амин. Помислете, ако не включиш в електрически уред, който си закупил в електрическата мрежа, той никога няма да проработи, колкото и да му се молиш да настояваш да работи. По същия начин е и връзката ни с Исус. Ако нямаш здрава и непокътима вяра, че Исус може да направи това, той никога няма да го направи. Ето защо и Петър беше толкова сигурен, когато каза, каквото имам, това ти давам. Виждате ли, той знаеше, че притежава силата, че има, че е негова, че е там. На такава вяра отговаря Исус и такава вяра търси той от всеки един от нас. Алилуя, слава на Бога. И тогава се случи чудото, защото той хвана куце за ръката и го издърпа нагоре. И веднага нозете и глезените му придобиха сила. И той започна да ходи и да скача дори. Тези крака не бяха използвани 40 години и сега само за няколко секунди придобиха сила. Вие разбирате ли какво всъщност се е случило? Това е абсолютно противоречие с всички физически закони, по които живеят хората в света днес. И ако кажеш на някой от света подобно нещо, само ще се смее в очите. Но не е за Бога, на който служим. Не е за Бога, на който служим, братя и сестри. Защото за Него няма нищо невъзможно. Амин. Виждате ли, Бог няма нужда от време, но Бог има нужда от причина. Ние не трябва да забравяме никога, че Исус, когато умря на кръста, когато беше разпънат и умря, всички болести и немощи на човечеството отидаха върху Него. Така че по този начин Той заплати огромна цена за всеки един от нас. Така че волята на Бога е всеки един, който повярва в Него, да бъде изцелен, да бъде освободен, да бъде преуспяващ, защото Исус плати цената за това със живота си. Ето защо ние трябва да сме сигурни, че тази сила е в нас. Тази сила може да бъде предавана чрез нас, Неговите светии. Затова на Бог не му трябва време, но му трябва причина. И ако можем да му дадем причина, той ще извърши всичко останало. Кажете амин на това. Друго важно нещо, което трябва да знаем за изцелението, освен че е волята на Бога, ние трябва да знаем и начина, по който той извършва това. Защото много пъти хората си мислят, че ако се молят на Бога, той ще ги изцели, но това не е точно така. И не по този начин Бог извършва своите дела, защото колкото да се молиш на Бога, ако не го правиш от сърце, ако не вкараш сърцето си в това, което правиш, нищо от това, което искаш, няма да се случи. Нека да ви кажа какво може да подобри молитвения ви живот.
Когато Бог ви даде свидетелство, когато Бог ви даде свидетелство, вие нямате нужда от програма, нямате нужда от някой да ви казва какво да правите и как да го направите, защото сега Бог ви казва какво да правите и как да го правите, чрез свидетелство, което сте видели лично от Бога. Точно по тази причина и куци човек нямаше нужда някой да му казва какво да прави, защото видя с очите си и усети силата в краката си и глезените, които не беше използвал повече от 40 години. И точно по тази причина започна веднага да слави и да хвали Бога. Халилуя! Амин! Така че ако не можеш сам да вярваш за своето чудо на Бога, намери някой, който може. Намери някой, на който, някой като Петър Иван, който да ти хване и да ти издърпа от положението, в което се намираш, от ситуацията, в която си изпаднал, общината, в която си затънал. Защото когато Бог влезе в твой живот, ти не трябва да си куц повече. Ти не трябва да си болен повече. Ти не трябва да си беден повече. Ти не трябва да вярваш на лъжите на дявола повече. Друго важно нещо, което трябва да научим от тази история с куция човек, е, че Бог го изцели, защото Петър и Иоанн започнаха служение на един човек, но само след няколко минути бяха спасени 5000 човека, ни казва Библията, след като видяха чудото, което се случи там. Ето защо, когато Бог ти дава свидетелство за силата си, той иска по този начин да благослови повече хора и повече хора да познаят силата и възможностите на Бога. Така че сега те питам, ще дадеш ли причина на Бог да извърши чудо в твоя живот? Бъдете благословени и никога не се срамувайте да показвате вярата си, защото това е доста добра причина за Бог, който има уши да слуша. Нека слуша. Амин. И слава на Бога. Бъдете благословени.